Сега нашият специален гост, мастер-шеф Силвена Рол. Добро утро. Радвам се да те видя. Ох, и аз много се радвам да съм тук. Знаеш, че ми е любимо място, нали? Да, и на мен ми е любимо, когато пък ти си тук. Ох, благодаря, Антон. Как си? Антон, да ти кажа, чудесно съм. Харесва ми. Този път се състоях много в България и посвикнах. Харесва ми, доволна съм. Времето е било чудесно. Снимките върват страхотно, студиото е страхотно. Целият състав сме в много чудесна форма. Спазваме страхотни мерки, проверки, ковидни, маски, всичко. И слава Богу, алхамдула, го караме много добре, до сега без никакви ексесии. Ай, първият епизод беше много интересен и за първи път виждаме битки между участниците, които трябва да спечелят вашето сърце и вкус. Снощи първият епизод наистина взриви според мен екрана, защото е като приказка, започна като приказка. Целият мастер-шеф тази година ще бъде едно виртуално пътуване из целия свят. Понеже сме затворени в къщи, ние не можем да пътуваме. И всеки вече го сърби, иска да пътува, вече никой не му се стои тук, разбираш ли? И искаме да дадем този воеризъм, да дадем тази възможност на нашите зрители да отидат до Испания, до Мексико, до Португалия, до Франция, до Русия, Япония и така нататък с чинията на мастер-шеф. Добре, а правят ли го хората сега? Те вдъхновяват ли се от всичко, което се случва в мастер-шеф, за да си го причинят и да си го сложат на трапезата, да пробват да сготвят нещо толкова красиво, но и вкусно? Правят го изключително. Хората са вдъхновени. Не забравяй, че по време на пандемията тези хора, всички, както и аз, бяхме заключени вкъщи, имахме локдауни и така нататък. Ето сега в България ресторантите не работят още, за което аз много съжалявам за бурките ми колеги, дано скоро да отворя, защото като шеф-ресторантьор за мен това ще е трагедия, убийство, самоубийство. И всички хора си останахме вкъщи и почнахме да готвим. И изведнъж нови таланти се родиха. Изведнъж хората казаха: а, аз мога да готвя, а, аз я правя супа, а утре ще направя бульон, а други ден ще направя булабез, а по-нататък ще направя. Не знам си какво, въобще изригват талантите. И хората се възбуждат, а да не говорим за децата, за младото поколение. Антон, аз се дойдох в тази страна преди 3 години с една единствена цел, да правя мастер-шеф, да повдигна кулинарната култура на България. За другата култура нямам отговорност, но за кулинарната култура поемам отговорност. Добре, поемаш отговорност за българина, възприемчив ли? Ето сега виждаме, че той винаги е отворен към модерното и към красивото. Повечето хора са така устроени, но все пак за повечето хора модерно, красиво и вкусно означава много пари. Дали е така? Не точно така. Защо? Защото аз винаги го казвам, истинския лукс е да се еде растителна храна на растителна основа. Истинския лукс не са гъши дробове, не са стекови, не са пътпъдъци и хайвери. Истинския лукс е да се еде храна на растителна основа. Защо? Защото е доказано от всички големи доктори по света, че тази е храната, която ще ви спаси. Малко хубаво месо, да речем, което е зародено, месо, което е гледано, животно, което е гледано, да речем, на паша, на поляна, това е много добре, висококачествено. Но да ходиш в супера и да ми купуваш меса, които са с антибиотици, които са с химикали, с разни хормони, забрави, направи си услуга, спести си парите и не го прави. Но ако е нещо от на баба и дядо, градината, двора и така нататък, ехе, да ти казвам, че това е истински лукс. Истински лукс е хубавата, скъпата, не скъпата, а хубавата храна. Добре, ако решим да променеме химията на организма си, ако така общо може да я наречем, да спазваме някакъв тип диета, за колко време се случва това? Но не говорим за много строги диети, ето искаме да ядем качествена храна. Диети не върват, не. За колко време ние ще усетим, че нещо в тялото ни се променя, включително и в настроението ни? 21 дена е периода на пречупване и на почване на нов навик. 21 дена. И това е доказано от всякакъв вид науки. Не е лесно. Моят принцип е 80 на 20%. 80% аз се храня с възнамерение, с интент. Значи аз ям за себе си, аз ям за клетъчната си основа, аз ям за клетките ми, аз ям за черния дроб, белия дроб, за моята злъчка, за моето сърце, за всичките ми органи аз ям с възнамерение. Искам да са здрави, искам да са като швейцарски часовници. Тик, тик, тик. Обаче, 20% аз позволявам лукс. И като ми се еде стейк, ям. И като ми се еде гъшедроп, ям. Но е само 20%. Отнема 21 дена. Дайте си шанс. Намалете това, което не ви е подходящо. Всеки знае тялото. Сега искате да на доктор и най-великият доктор на света да е. Той не ме познава, както аз познавам себе си.
Защо да не започна аз да се самолекувам или да се самогледам с храната, която трябва да ям? Не трябва да е скъпа. Боб, чудесен. Зеле, чудесно. Това винаги го говоря, защото само това ям. Ако видите, моята къща е пълна с зелки и с торшии. Защото са най-добрите пробиотици и пребиотици. Чревният акт. Пак се връща. Всичко започва и свършва в чревният акт. Добре, но ето казваш, Боб, зеле, говорили сме го това много пъти. Все пак как хората да го видят това нещо? Как да го усетят след 21-я ден? Преди малко ми каза, енергия. Ако отидеш на ски и нещо ти се случи, да, ще го усетиш върху себе си, като фрактура, например. Да. Но ако едеш некачествена храна, как я усещаме? Усеща се най-вече с енергия, увеличаване на енергията. Позитивното мислене изведнъж се променя начина на мисленето. Защо? Защото когато ядеш лоша, обработена храна, пържена храна, захари, въглехидрати, те са най-опасните неща. Те са най-големите контрибутори, най-големите преносители на ракови и на възпалителни болести. Най-големите е доказано. Няма 6-5. Просто отнема много време. Ако да речем сега какво забелязваме при малките деца, забелязваме, че те започват да развиват астма. Много често. А това в България го нямаше преди. Защо е това? Защото много често майката купува бройлер. Е такова пиле, знаеш, най-евтиното пиле, които са едно след друго, едно след друго. Знаеш, нямате време от яйце да станат на пиленце. Разбираш ли? Те ги пам-пам-пам, пампат ги с най-различни гадости. И това на детето. Едно дете и една жена като мене. Да речем, едно девойче на 3 годинки и една жена на 35 като мен. Разбираш ли, системата реагира по различен начин. Детето поема и реагира веднага. И затова астма се почва. Докато при мен, моят организъм е по-здрав. Аз съм вече възрастен човек, отнема време, но рано или късно започват промени. Изведнъж холестеролът ти наскача, изведнъж захарта ти се променя, глюкозата ти се променя, потасиума и така нататък. Запитай се, моя холестерол, благодарение на моята скъпа майка, е височък, защото си е генетично. Няма значение какво ям. По една салатно листо на ден да ям, пак ще ми е висок. Обаче, в последния месец направих много строга диета. Много строга диета. Като кажа диета, хапвам си. Не съм отслабнала като някои други хора, зрители, зрители, нали? Уви. Хапвам си пак. Но беше ми 7,5, сега ми е 6,5, което е невероятно, невероятно в моя живот. Защо? Защото отразах захарта. Аз не ядах, не ядях бяла захар, но си хапвах кленов сироп, мед, хапвах си, да речем, кокосова захар, като си направя сладкище. Е, отразах ги. Дори и тези, да, дори и този вид захар и сладки. Веднага. И това за 21 ден стана тази разлика. Ще се усетят тези неща, разбираш ли, но трябва да се направят. Просто режете неща едно по едно. Сега другото нещо, което аз отрязах от моята диета, е млякото. Защото млякото при мен ме подува и знаем, че при млякото е доста противоречива историята. За мен млякото не е това, което трябва да мислим, че е. Ама говорим за кое мляко сега? За прясното мляко или за млечните продукти? Не, прясното мляко. Киселото мляко е различно от всички останали млечни продукти. Да, особено българското качествено кисело мляко е пробиотик. Много е важно. И не е нужно да се едат по кофе 2-3 лъжици на ден, защото е много добре за чревния тракт пак, да речем. Сирената са друга работа също. Защо? Защото е качество, ако е качествено сирен, то няма лактоза. То е много вкусно. Също е безлактозно. Докато лактозата всичката е в прясното мляко. А да не говоря, че комерциалното прясно мляко е пълно пак с хормони. И това е много опасно. Трябва да е биологично чисто. Всъщност човек трябва да се научи да познава организма си и дори нещо да му се яде, ако знае, че е вредно за него, да не си го причинява. Аз си го причинявам много често. Например, аз имам проблем с 2-3 неща, с гъби. А пък много обичам гъби. И като ги ям, се поддувам и почвам да страдам и корема ме боли, ще експлодирам. И трябва човек да знае. Всички знаем какво е хубаво за нас, какво не е за нас. Чиста работа, като едеш лошата храна, се едно, че си биш шамари и се самонаказваш. Трябва да внимаваш какво едеш. Пържено аз не ям, никога не ям пържено. Единственото нещо, към което имам слабо, са пържните картофки по някой път. Но това е, може би, веднъж на 2 месеца. Аз нямам никаква бяла захар, никакви бели въглехидрати. Ако нещо, нашите зрители, нещо запомнят от мене, много ви моля, бялата захар да се отреже, всичките въглехидрати. Защо? Защото въглехидратите в тялото се превръщат в захар. Ти не ги поемаш като захар, но пастата, бялата паста, бялото брашно, белия хляб стават вътре на захар. И захарта е убиец номер едно. И почваме да трупаме, да трупаме. Не да трупаме, почват с болестите. Само да трупането, то е лесна работа, трупането. Нали, трупането. Обаче почват с болестите, това е храната на рака.
захарта и червеното месо. Казваш, че сега прекараш повече време в България. Виждаш ли променени хората в България? Спрямо предишните години, когато си тръгнала от България и сега, а и моментите, които си се вършвала, но за по-кратко. Виждаш ли някаква промяна в нас като хора, като менталитет? Едно нещо мога само да кажа със сигурност, че когато България нещо е качествено, е върха. Няма сравнимо по света, разбери, няма сравнимо по света. Но човещината си е човещина. Например, виж какво става в Тексас, виж какво става в Америка, виж какво стана с всичкото се обърна. Ако това беше България, ние щехме да се наплим, да се набием с пръчки един друг. България не е чак толкова зле. Знам, че в момента има голямо объркване с ваксините. Знам, че би трябвало всеки да може да каже, днес е, събуждам се в 9 часа, сега ще една ваксина си сложа. Няма такова нещо. Докато в Дубай беше точно така. Добре, но е една малка страна, много малка страна. И какво направи Дубай? Те имаха дълго гледане. Какво направи? Те направиха една система с Китай, внесаха лиценза и ще започнат много скоро да произвеждат ваксината там. Защо? Защото те искат да са сигурни, че могат и в Дубай, в UAE, в Съединените арабски емирства, само 11% са местни. Значи другите 89% са като нас, чужденци. И те въпреки всичко това го въведаха. България трябваше да го направи по същия начин. Ние живеем в страна, в която плащаме в евро, а получаваме в левове. Е, това е проблема. Добре, обаче има и нещо друго. Ваксини ще има, в изобилие може да няма толкова богат избор, но ще има в един момент. Да. Защото виждаме, че сега пратки се ограничават. Цел Европейския съюз, Европейската комисия спори дори с производителите. Въпросът е в желанието на хората. Имаме ли желание да го направим? Въпрос на образование. Хората трябва да разберат, че ако тази ваксина не се сложи масово, да се постигне така нареченото стадове имунитет, никой няма да отвори, никоя страна няма да се отвори. Рано или късно всеки ще трябва да сложи ваксина. Аз съм изцяло провакцина. Аз си сложи ваксина, нищо не ми стана чудесно. Психически се чувствам много по-добре, защото знам, че ако ми стане. Защото короната е много коварна болест. Какво прави короната? Ефектира това, различен възраст, различно тегло, различна националност, няма значение. Зависи от твоята ДНК. Ако ти имаш липса на някои клетки в твоята ДНК, бум! И това е доказано. Доказано е. Сега не съм доктор, нямам претенции на доктор, но чета много за тези неща. Защо? Защото аз реших да се армирам с храните, които ям. При мен е случай по-сериозно. Аз ям много антиоксиданти. Аз ям много супер храни, които знам какво правят в моето тяло, за да ме предпазят. И моята имунна система е като калашников. Вярвай ми. Веднага нещо влезе и чу-чу-чу-чу. Това е. И хората това могат да си го направят за себе си. Не е проблем. Има елементарни неща, които са антиоксиданти. Малко са скъпи в България, ма са скъпи навсякъде. Например, сините боровинки. Но в България ги произвеждаме. Като дойде лятото, ми хванете се, намерете някой, който ги произвежда. Покупете 5-6 кила, замразете ги. Чисто и просто. И какво правим с сините боровинки, ако си наденем 5-6 килограма? По една шепа на ден. А пак искам нещо наши зрители да запомнят. Сините боровинки са много важни. Другото нещо – куркума. Много важно куркума. По половин лъжичка куркума, казват, докторите го казват, и то големите американски лидери в онкологичните болести казват, че убива раковата в каквато и да е фаза. Не говоря за хора, които сега, нали, се лекуват в момента. За хора, които като превентивно говоря, като превентивно. Моята майка е всеки ден на половин лъжичка куркума, плюс много други неща, които и давам. И какво съм забелязала при нея? Начинът на мислене се промени, нейното настроение се промени. Защо? Защото знаеш, като знаеш, че правиш правилните неща за себе си, ти знаеш, че може да летиш и мозъка, мисленето се променя. Разбираш Чувстваш ли? Се защитен. Да. Също и с ваксината. Все едно имаш много богати кола, да речем. Една скъпа кола си купиш. Ферари, богати ли, какво ги вика? Те е скъпите коли. Ми ти няма да изложиш някакъв газ там за 3 лева, бе. А, някой слагат и газ за 3 лева. На богати, на Ферари. Добре, на Ферари. Не, знам, като имаш Ферари, ще го целуваш, ще си правиш любов с него, даже жената няма да те интересува. Моля ти се, знам ги. Но защо хората в себе си не слагат този хубав бензин, тази хубава храна? Е, това никога няма да спра да го говоря. Искам да съм точно този посланник и съм на здравословната храна в България, защото има разлика. Това е енергия, зест, скачаш сутринта, събуждаш, казваш, ей, сутрине, събуждам се, какво мога да направя да спечеля в този живот? Е, това е целта на живота. Дали си в България, Патагония, Америка, Тамбукту, Русия, няма значение. Всичко зависи от тебе, идва отвътре. Това е твоята философия. Всеки път я казваш и се надявам да вдъхновяваш. Аз съм сигурен, че вдъхновяваш хората. Да. Не само с рецепта, колко куркума, кисело зеле или пък всичко боб. Е всичко е в мисленето и в това как се събуждаме рано сутрин.
трябва да сме много позитивни, защото живота, как бе, ние имаме такава възможност да живеем този живот, да го летим. Имаме такава възможност, а много хора от нас. Аз сам говоря, ако се блязваш на мастер-шеф, на участниците, аз винаги им говоря, ти си в една локва за самосъжаление, излез, изплувай, защото аз съм била там. О, аз не съм била винаги така. Охо, когато 30, като бях 40 години, уау, такива къмшици на самосъжаление си биех, то беше ужас. Но човек расте, трябва да надрастваш себе си, трябва да се позитивизираш. Много се вълнуващи срещите винаги с теб, благодаря ти. Си не за мен. Успех в новия сезон.